Здравейте, аз съм доктор Антон Костадинов от Compass Metrics. Ние помагаме на микро, малки и средни предприятия в областта на управленско счетоводство, ценообразуване, организация и управление. Днес ще си поговорим с моя колега и приятел, доцент Ники Нейков, за проблемите, които вълнуват много от нашите компании в областта на организацията, управлението и управленско счетоводство. Здравей, Ники! Здравей и благодаря за поканата. Моля, винаги си добре дошъл. Тъй като напоследък имаме доста интересни неща в нашата икономическа действителност, които засягат много пряко фирмите и много пряко тяхното на практика съществуване на пазара, бих искал да си поговорим за това какво случва в света и ти как виждаш развитията в света в икономически план, които повлияват пряко нашите компании, или как ние се намесваме в глобалната конюнктура през последните години? Тони, как да ти кажа, България е изправена пред доста сериозни предизвикателства. Интересно е, че световната конюнктура е толкова динамична, че ние можем да я разделим на отделни периоди и за така като голямо предизвикателство към нас е последният период, който възникна през последните седмици. България като цяло има своите големи предимства, или по-скоро българската икономика и секторите на националната икономика. Едно от най-големите предимства, което беше доказано в реалността, е, че бизнесът може да съществува и без наличието на ефективно действаща държава. Това за мен беше един много така интересен феномен, който доказа, че българите умеем и можем да правим бизнес. Смяната на правителства, политическа несигурност, погрешни решения или липсата на решения през последните години всъщност не доведоха до колапс на националната икономика, напротив, видя се, че тя успява да се справи с задачите и да осигури икономически растеж, въпреки прогнозите за негативно развитие. Но международните предизвикателства към нас, те възникнаха още преди, може би, 3 години или 4, когато се започна да се усеща рецесия в германската икономика. България много често, българския бизнес, тръгва по една така лесна пътека на фокусиране. Много често рисковете, които възникват в експортната търговия, тъй като експортът е основен двигател на БВП и на брутно добавена стойност в индустрията, много често тези рискове не са добре оценени и не се прилагат политики и стратегии за тяхното диверсифициране. Считам, че сега този проблем е особено актуален, когато не се знае доколко и как ще се развиват големите икономики в Европа. Считаме, че Германия достигна някаква стабилност, но никой не знае какво ще стане с Франция до година на изборите. А това нещо може да доведе до доста големи сътресения и проблеми при експортните пазари. Какво последните години сполетя българския бизнес и с какво той не успя да се справи в достатъчна степен, за да осигури растежът, който бихме искали да бъде осигурен. Причините, за наше съжаление, можем да кажем, не са международни или глобални. Много често ние обичаме да се оправдаваме с международна обстановка за нашите собствени грешки и несъвършенства. Проблемът, който съществува като парадигма в нашия бизнес, защото това не е само конюнктура, това е структура. И казвам парадигма, защото това е традиционен проблем за нашия бизнес. Това е производителността на труда. Каквото и да прави нашия бизнес, по каквито европейски програми да участва, ние продължаваме да изоставаме от средната производителност на труда в Европейския съюз. Ние сме едва 48,8% от нея. Това го виждаме в маса компании, с които работим постоянно.
наистина сериозен проблем. Оттам виждаме наистина, ако не влошени, то катастрофални финансови резултати на компаниите. И може би тук е място, в което трябва да споменем или да провокираме интерес към фирмите да търсят повече наука, която да вкарат в администрирането, в управлението на бизнеса, тъй като това, което дори ние с тебе правиме, постоянно си партнираме с най-различни компании и им помагаме дори да оцелеят, а още повече да се развиват и плодовете на нашата кооперация с наши партньори се вижда и тя е комплимент както за нас, така и за фирмите, които постигат тези резултати. Това е, може би, обществена тайна, че като мениджмънт в България имаме доста какво се желае. Дори имаме доста резерви точно в оперативната организация и управление на производството. Но не искам да скачам напред. Аз бих искал да коментирам и друго, че докато ние в Европа въобще имаме проблеми политически и не само политически в момента, останалите страни в света използват тази слабост в този момент и напредват доста. Един от основните субекти в световната икономика, това е Китайската народна република, те се откъсват вече с доста голямо отстояние. Дори с търговски партньори, с които аз комуникирам, те се чувстват наистина оплашени от това, което те виждат в техните китайски партньори. Първо като ефективност на производство, като производителност, като въобще ефективност на цялата организация в една компания. И другото нещо, което те доста добре се справят, те са страшно иновативни и аз мисля, че иновациите вече идват предимно от Китай, което наистина беше една от основните тревоги на предишното президентство на Тръмп и неговия търговски посланник Лайтхайзер, който каза, че за САЩ е изключително важно да запазят своето иновативно лидерство. До някъде са го изгубили. И това вече е в Китай. Голяма част от иновациите вече идват оттам. Да, аз мога да се съглася с теб на 90% с това нещо. Така е безспорно. Китай никой не може да отрече, че може би това е бъдещата топ голяма световна сила, нали, в света. Но тук не трябва да се подценява иновационния потенциал на Европа. През всичките тези години изследователските центрове на Европа и добрата работа между бизнеса и университетите и изследователските институти доведе до много добри иновации, които се имплементираха в цял свят. Сега е установено от Европейската комисия, че този процес е бил забавен през последните години. Поради което основна част от финансирането на европейски проекти, свързани с висшето образование, нетворкинг проекти за бизнеса, за връзка бизнеса с висше образование, са насочени точно към изграждането на тези живи лаборатории, Living Labs и центровете за съвършенство. Като финансирането са доста сериозни. Смея да кажа, че Европа се справя добре в това отношение. Опитът, който придобих в Финландия, Литва, това, което виждам в Естония, е, че те много активно работят в бизнеса, в много сектори на икономиката, с университетите. Университетите са генераторите на иновации, независимо от какъв тип. Да. Те знаят, че могат да разчитат, обръщайки се към подобна лаборатория в университет, да реши техните проблеми. И те ги решават. Това, смея да кажа, че България е изключително слабо застъпена. Абсолютно съм съгласен с тебе. Ние в нашия университет, Вестохимическия, направихме такава лаборатория. Да. Бизнесът е толкова скептичен към работата с висшите училища, че трудно успяха да ни чуят какво ние предлагаме.
а още по-малко ни потърсиха за съдействие в техни проблеми. И аз не знам къде се корени точно това, може би този скептицизъм или недоверие към научни институции, но Точно така. това, което университетите могат да предложат и да помогнат, според мен това ще бъде доста сериозно конкурентно предимство за всяка фирма, ако го приложи. Тъй като ти знаеш, ние където и да отидем, с който и да говорим, нещата, които предлагаме да се вградат в компаниите, са доста сериозни, доста производителни, но ето дори в момента има програмка, която точно подпомага взаимодействието между компаниите и между университетите. И аз ще използвам случая да призова пак компании, които имат нужда от консултации, от работа, от развитие на някакъв проект. До края на март могат да се подадат документи. Аз ще оставя линк за програмата в описанието на подкаста, така че може да го видите, да го последвате, да контактувате с нас най-свободно, дори извън програмата. Но ефекта от това да се намеси наука в управлението на която и да е компания, наистина е доста сериозен. Това, което ние правим в момента, опитваме се да задълбочим връзките между образование и между бизнес, или между наука и между бизнес. Аз пак ще се върна на Китай. Те създаваха доста такива здрави връзки, които дават своите плодове. И китайците, те заимстват от нас, не искам да употребявам други термини, но те заимстват от нас най-добрите практики. И системата, която те са изградили, е, че те заимстват най-добри практики от цял свят и те ги вграждат в тяхната икономика и резултата в момента се вижда. Абсолютно всички страни в Европейския съюз, в една или друга продуктова категория или стокова категория, ние сме зависими от китайския внос. Ние сме абсолютно зависими от китайския внос. В момента, в който стане нещо, ние абсолютно увисваме, тъй като ние сме загубили много от производствен капацитет, производствени мощности, включително и възможности да произвеждаме машини и оборудване на най-високо ниво. Като цяло, сега висшето образование и университетите като генератори на идеи за иновации, на изследвания, които подпомагат въвеждането на иновации и анализът на средата, която подпомага въвеждането на иновации в бизнеса и в реалността, самите университети са си виновни, също считам, от гледна точка на това, че в недостатъчна степен през годините оцениха смисълът на това идеите, които предлагат, да бъдат лесно интерпретируеми от бизнеса, да бъдат адаптирани към него. Защото бизнесът не иска да слуша отчети на научни изследвания. Абсолютно да. Бизнесът иска да чуе готови решения, трансформирани за конкретните му нужди. Абсолютно съм съгласен с теб. Имам дори, може би, в някои ситуации ние сме залитнали към прекалено теоретични постановки, към прекалено теоретични изследвания, теоретизиране въобще на науката, докато бизнес има нужда точно от обратното. Когато изследваме конкретна компания, преди да предложим някакво решение, ние разработваме точно един модел, който го прилагаме и с който практически без да изпадаме в самохвалство, изстрелваме компанията нагоре и тя оцелява и продължава да се развива доста добре. Може би в други страни това е направено доста по-добре, доста по-ефективно от нас. Аз мога да дам примери за това как се случва също и в Южна Корея. Там университетите и бизнеса работят изключително в тясно сътрудничество. Дори на определени компании, съответно минали подбор,
им се назначават така наречените номади, nominate advisors, или назначени съветници, които гарантират или осигуряват по-добро взимане на решение едно и вече качеството на решенията също го повдигат. Тези номади, назначени вътре в компаниите, наистина повдигат качествено нивото на бизнеса. Добре, да слезем едно ниво по-надолу. Скоро наблюдавахме доста висока инфлация и наблюдавахме една икономическа криза, която имаше, през моя поглед естествено, 3 вектора на действие. Единият вектор беше предизвикан от COVID-19, другия вектор, то е структурният вектор и цикличният вектор на действие. Структурният вектор на действие по-скоро направи така, че компаниите, които не успяха да се развият, които не успяха да се дигитализират по подходящ начин, те изгубиха конкурентоспособност и почнаха да излизат от пазара. За цикличния вектор на действие мисля, че няма нужда да го коментираме. Това е ясно всички, но какъв е твой поглед точно върху тази икономическа криза и как тя повлия на нас и дали тя отдалечи по някакъв начин нашия бизнес от други, които успяха да се възползват или да бъдат по-конкурентни след като тя поприключи? Така въпросът е много интересен, защото е доста всеобхватен и дълбок като параметри. Сега първото, което аз считам, че се случи тогава, е, че COVID-ът сам по себе си беше криза, която доведе до последствия. Но заедно с него нямаше други кризи. Но той доведе до структурни и циклични последствия. Считам, че COVID беше една оздравителна процедура за бизнеса. Да види, че икономически растеж не винаги е устойчив и положителният растеж много бързо може да се превърне в негативен. COVID изигра класическа роля на криза от гледна точка на премахване на неефективните единици в националните икономики. В България COVID доведе до едно объркване първоначално, тъй като продажбите на традиционни пазари в секторите срещнаха трудности, особено експортните пазари. Но това, което се случи след това, е, че тези, които останаха на пазара, или се обединиха с други, или подобриха своята икономическа ефективност. Наблюдаваме нещо много интересно. При възстановяването от последната криза Европа изостава от САЩ сериозно. Разликата се увеличава. Това нещо аз съм го наблюдавал и при кризата, финансово-икономическата криза през 2008 година. И това, което и тогава ми направи впечатление, беше, че Европа изостана до към 2011-2012, изостана в възстановяването и след САЩ. САЩ се възстановиха много бързо и надминаха предкризисните нива за около 2 години, докато Европа до 2012-2013 година просто не можеше да си възстанови предкризисните нива. И се оказва, може би ще допуснем, че ние сме по-уязвими в Европа по някаква причина, която трябва да видим каква е. И оттам икономическите кризи за нас са по-остри и тяхните негативни последици ги виждаме доста по-напред във времето. Сега не знам дали това съвпада с твоя поглед, но това са моите наблюдения, които аз успях да проследя при предишната и при тази. Когато говорим за сравнение пряко между Европейския съюз, САЩ, Китай, ние трябва винаги да гледаме на хомогенността на тази икономика. Европейския съюз винаги е страдал от противоречията, които съществуват вътре. От големите различия в
в производителността на труда, в стандартът на живот, в въвеждането на иновации, така чисто като предприемаческа култура, която съществува в отделните държави. Не е лесно една толкова сложна структура да действа бързо и адекватно, както може да действа САЩ, както може да действа Китай. Също така в Европейски съюз, по моя преценка, финансирането на иновации, приложими за тяхното прилагане реално в бизнеса, е много бързо в САЩ и много бавно в Европейския съюз. Да. Европейски съюз само си представи оперативните програми, какъв дълъг период на изработване имат на проектните предложения и после има така голяма норма на отказ, която много често демотивира предприемачите отново да се обърнат към подобен тип финансиране, което ги принуждава те да отидат на дълго финансиране. Да. В САЩ има доста добре изградена инфраструктура, която е, не искам да казвам бърза, в някои случаи дори е светкавична. И може би там се крие една от много големите разлики, че в САЩ много бързо успяват да се финансират подобни иновативни проекти. Преди ние бяхме свикнали всички финансови иновации да идват единствено от САЩ. И не само в областта на финансите. Ако щете, погледнете и телевизионните формати, които ние гледаме. Те идват пак от САЩ. Но не знам това дали не е повод за размисъл на тези, които правят политиките в Европейския съюз, тъй като това оказва изключително влияние върху нашия бизнес. Докъде се изработи конкретна политика, докъде кандидатстват фирмите, докъде ги одобрят, докъде цялата процедура приключи, ние сме изоставани толкова много, че абсолютно обезмисля до голяма степен чакане на подобни програми. Дори в момента в България точно всички са в очакване на програмата по конкурентоспособност и специално за дигитализация на производството. Докъдето правителството, ние имахме дълъг период без правителство, само с служебни правителства, докъдето правителството одобри, изготви, съответно пусне програмата и докъде в нашия бизнес компаниите се възползват от тези инструменти да си дигитализират производството, да се качат на нивото на дигитализация, да речем, аз пак ще се повторя с Китай. Ние сме изгубили страшно много време, години. И това отваря пропаста между фирмите тук в Европейския съюз и между тези в най-големите ни конкуренти. Ние буквално рискуваме Европейския съюз да остане музейно открито. Ако не сме достатъчно бързи, не сме достатъчно умни и иновативни. Това е един голям риск. Добре, предлагам да слезем още едно ниво по-надолу. Ние помагаме на някои фирми да организират добре процесите в областта на управленското счетоводство. Аз бих искал да споделя с публиката какви пропуски ти виждаш, освен това, че бъркат много управленското с финансово счетоводство и очакват да имат прекрасни резултати на база счетоводна информация. Сега, аз ще започна малко по-далеч от цялата работа. Добре. Управленското счетоводство само по себе си не е панацея. Управленското счетоводство е подпомагане на процесите в бизнеса. И управленското счетоводство и неговото прилагане е въпрос на култура. На култура, изградена в предприемачите. Култура, която трябва отново да бъде изграждана с взаимодействието с висшите училища в България и изследователските организации. Основно висшите училища. Управленското счетоводство то рядко върви само, макар че може да съществува от много елементарен до много сложен вариант. Но не трябва да подценяваме точно това, което ти каза. Нивото на дигитализация. Управленското счетоводство е много трудно да върви без дигитализация.
Абсолютно потвърждам това, което казваш ти, тъй като много от компаниите разчитат, че когато купят ERP, и това вече е панацея и се решават абсолютно всички проблеми. Няма такова нещо. ERP-то в определени области то е ефективно сляпо. Има наистина добри ERP-та, които аз съм успял по някакъв начин да анализирам, да видя въобще как се случват нещата, как работят, но те по-скоро клонят към финансово счетоводство и не могат да дадат този верен поглед, който да бъде наистина много бърз, много ефективен. И този поглед трябва да даде информационната база на мениджмънта да вземе здравите решения. Ние без да знаем какво точно се случва. Например, в производството, ние получаваме от нашия счетоводител, от нашия финансов счетоводител основни данни, които се оказва, че наистина помагат, но съвсем не са достатъчни. Даже бих казал, са твърде недостатъчни, за да може да вземем коректни управленски решения. Тук отново трябва да подчертая, че ако финансово счетоводство е задължително, стандартизирано, управленско счетоводство не е задължително. Стандартите там са, доколкото съществуват, те са доста широки и дават възможност една такава система да се адаптира, така че да може да предоставя на компанията, на компаниите информация, от която ние наистина имаме нужда. Как виждаш според теб българските компании имат ли нужда да подобрят техния финансов модел? Начина, по който функционира точно системата ни за управленско счетоводство? Считам, това винаги съм го считал, че нашите компании толкова изостават в тази посока, че съм убеден в себе си, че една голяма част от тези хора, ако ги попитам, знаете ли кои от разходите ви добавят стойност и кои не добавят стойност? Те не могат да ми кажат това нещо. Те даже не знаят какво означава това да добавиш стойност. Управленското счетоводство е един от основните механизми, които ти да знаеш дали харчиш за нещо, което ще бъде оценено от пазара или не харчиш за него. Няма как да го знаеш без управленско счетоводство. Без него няма да знаеш и кой процес е ефективен, скъп, без да е нужно да е такъв. Просто няма как да стане това нещо. Но считам, че управленското счетоводство трябва да върви ръка за ръка с две неща. Едното е дигитализация категорично и въвеждането на ERP, CRM и други системи е изключително препоръчително, да кажа. И другото нещо е, че трябва да върви с управленска концепция. Каквато е МОМ, например. Да. Има много неща, които ние може да желаем в организационен аспект в нашата организация. Как ти виждаш този проблем, този въпрос? Връщам въпросът към иновациите. И отново работата с живи лаборатории, центрове за съвършенство. Един от университетите, с които работим в Финландия, имат изследователски център вътре в университета, такава жива лаборатория. Последните, може би, 20 години те се занимават с предлагане на иновации за бизнеса. Основните иновации, с които се занимават, са точно тези, които ти каза. Организационно-управленските. Как менеджерът, предприемачът да открие проблемите си, да ги открие правилно и да бъде подпомогнат да намери пътя. Ако не го намери, ще му бъде казан какъв е пътя. Но той да осъзнае тези потребности. Не можем да минем без непрекъснатото иновиране в подобряване на процесите и мениджмънта на фирмите. Да, абсолютно. Преди малко споменахме за ERP-то като панацея и аз мисля,
Да кажа няколко думи за МОМ системите. Пак ще има описание в видеото за МОМ системите. МОМ системата, тя е много по-детайлна и всъщност тя може да ни даде абсолютно точната, прецизната информация за това, което става в нашето производство. Ние може да регистрираме и ние регистрираме активността на всеки работен център. Колко е нашето време за подготовка за изпълнение на дадена задача, колко е нашето време за приготвяне на машините за изпълнение на дадена задача, колко е нашето време за самото изпълнение на тази задача. Това, което аз забелязвам, е, че когато някоя фирма се опитва да направи замервания на времена, за да може ние да ги калкулираме, те да ги калкулират като себестойност, се хваща времето, което е само за директното изпълнение на конкретна задача. Ако е измерено правилно, добре. Ако не е измерено правилно, не е толкова добре. Но се пропускат допълнителните setup time или времето за настройка и времето за подготовка на машината, което може да бъде доста. Дори в зависимост от това на какви машини то ще се работи, то може да отнеме половина един работен ден. Оттам, ако нямаме добра калкулация, ние не знаем, че този работен ден, специално този работен център ни струва примерно 1000 или 2000 лева, ние пропускаме това и по този начин осигуряваме невидимо изтичане на финанси от компанията. Просто не ги виждаме и казваме на края на месеца или на края на периода компанията работи наистина, но няма пари. Това е един от доста често срещаните проблеми, където всички работим, всички сме заети, но няма пари. Да, и аз пак да те върна към разходите, които добавят и тези, които не добавят стойност. Това, което казваш ти, е така слабото познаване на естеството на операциите в фирмите, що се отнася до чисто производствените операции, но ERP и МОМ специално. Тъй като МОМ може да се прилага с ERP, знаем го това. Да. МОМ ще ни даде концепцията, подходите, как да стане това нещо. ERP-то ще върши административната работа дигитално. Но нашите менеджери знаят ли техните спомагателни операции? Ами техните допълнителни операции? Те имат ли остойностяване на работата на администрацията? Този сетап, за който казваш подготовка на машините, наистина отнема много време. И това не добавя стойност за никого. Да. И това много често не се добавя в себестойността на крайния продукт. Да, защото те се опитват да правят сложна себестойност, без да знаят как го правят. Да, имаме едно такова противоречие, че ние в България, не знам, може би и ти това си го забелязал, ние от известно време насам почваме да ставаме много скъпи като производство. Да произведем продукт или услуга, ние почваме да ставаме много скъпи. И най-лесният вариант, който се използва от масата от фирмите, това е просто да вдигнем цените, без да се обърнем назад в производство и да кажем и да се попитаме, ние успяхме ли да си наредим достатъчно добре процесите? Ние дори най-елементарното имаме ли value stream map, с който да погледнем как ние създаваме стойност в тази организация? По какъв начин? Адски важно да го имаме. Да. По какъв начин се случва това в нашата организация? А ние може ли по този value stream map да кажем коя стъпка колко ни струва, да видим колко потока имаме ние на създавана стойност, кой поток колко ни струва. И въобще това нещо наистина е трудно и без дигитализация на производство много трудно. Не може да се случи. Това е неизпълнима задача. Това е неизпълнима задача, да. Но ако позволиш да се върнем към МОМ и необходимостта от неговото прилагане, ще продължа с въпрос към теб. А ти смяташ ли, че българските фирми осъществяват качествено стратегически мениджмент?